Гледаме по света у нас на БНТ, където доста са объркали посоките. На запад Цветница е известна като Палмовата неделя. Във Ватикана папа Бенедикт XVI отслужи празнична меса. Браво! От Иерусалим предава кореспондентът на Българското национално радио Ирина Стоилова. Площадът Свети Петър беше украсен. Василев, Ватикана не беше ли в Рим? Ти новини не гледаш ли? Преместиха е. Във Ватикана папа Бенедикт XVI отслужи празнична меса. От Иерусалим предава кореспондентът на Българското национално радио Ирина Стоилова. В канал 1 не знаят къде е Рим, а във Ви Брадър нищо не знаят къде е. Ето как българските звезди демонстрираха познанията си по география. Канада. Столица на Канада. Да. Мъка. Калгари. Калгари. Да не е Чалгари. Столица на Канада. Да. Калгари. Лъжа. Отава. Да. Швейцария. Швейцария. Берн. Кажи Берн. Хелзинки. Просто... Чакай. Да. Може би. Или Женева. Не е Женева, не. Значи Хелзинки. Хелзинки е. Ама на Финландия. Не е Женева, не. Значи Хелзинки. Хелзинки, нали? Да. Столицата на Холандия, моля. Жокер, моля. Плиз. Браво! Още един жокер. Хей, тя с две срички. Да. Амстер и Дам. Хей, тя с две срички. Вижте на Матилда, видя ли? Точно е сега гласи. Ха? Хага. Едно. Италия. Ще ми каза Милано. Сигурна ли си? Да. Нали Рим? Да. Не ме излаги по цяла България. Да видите. Милано е столицата на Италия, момчета. Добре. Рим е съвсем отделно нещо, Ватикана. Чехословакия. Чехословакия няма такава държава. Той е Чехия и Словакия. За кое ме пита? За Австралия? Австралия, кенгурата. Иначе знаеш. Първата буква ми кажи. Мъка. Н. Канбера определено не започва с Н. Не. М. М. Ман. Честър. Манчестър Юнайтед. Е в Англия. Да, и е футболен отбор. Манчестър Юнайтед. Е в Англия. Англия. Манхатън. Оле, никой нямаше да го знам това. Оле, и аз. Австралийците също не го знаят. Оле, никой нямаше да го знам това. Добре. Манхатън звучи като квартал на Ню Йорк. Рачков, а коя ли е столицата на България? Как коя? Костинброд? Излагаш се. Столица на Канада. Да. Калгари. Швейцария. Хелзинки. Или Женева. Не е Женева, не. Значи Хелзинки. Столицата на Холандия. Хага. Италия. Ще ми каза Милано. Милано е столицата на Италия, момчета. С Австралия. Австралия. Ман. Честър. Манхатън. В момента много яко се излагаме. Ох, Василев! Какво бе? От толкова много изложения, направо ме боли глава. Тогава спри да се излагаш, Берачков. Как да не се излагам? Как да не се излагам? Точно под нас направили изложба на отлежал уиски. 50 годишно. Страхотни експонати. И какво? Какво? Изложих се. Поне снимали се за спомен. Направо се нарисувах. Без спомен. Без това да беше посетил изложбата на МСАТ. Хайде сега ще се излагаме. БГ шоу по МСАТ е застрашено от изчезване. 10 минути. Чуга, бе. То тогава много зле става работа с това предаване за губелото. И по-зле ще става. То тогава много зле става работа с това предаване за губелото. Как може 10 минути реклама в един блок да има? Добро утро. Добро утро. Че тук се притесних аз. Неделчев. Неделчев замина в Кандахар. Очаквайте скоро по МСАТ Кандахар шоу с водещ Михаил Неделчев. Неделчев. Неделчев замина в Кандахар. Добре. Ако още един път някой ми сбърка името, закривам предаването. Само това не, много ще страдаме. Добро утро и на последния зрител за днес. Здравейте. Утро, господин Неделчев. Лека седмица ви желая. Тодоров от Варна. Хайде! Отече работата.
Ако още един път някой ми сбърка името, закривам предаването. То господин Неделчев, лека седмица ви желая. Спри, не си отивай, ще ни бъде тъжно. След като се отказа да закрива, Неделчо реши да подарява. Започва Тодор Литовски от сутрешния блок на БНТ и Вероника Чанева от Евроком. А те какво ще почнат? Ще от новините, викам да не ми вземат моето предаване. И кога това? Да го вземат, бе. Значи, направо им го давам. Гледам дали се оправят. Направо им го харизвам. Не, моля ти се, ще ми обидиш. На харизан кон зъбите не се гледат. Да го вземат, бе. Значи, направо им го давам. Гледам дали се оправят. Направо им го харизвам.